Залепват се двете лепенки. Това е в дясно на пациента. Тук. А тази е в ляво. Тук. Залепват се. След това този коник се вкарва тук. Ето. Така той вече е готов за работа. Тук ще светне, нали, че батерията трябва да светне, че е окей. Нали? Първоначално е стартиран. Нали? Първо стартирате. Той заработва. Чакайте да той пък каза, че можем да стартираме. Я да видим какво ще стане. Не, той няма ток сега в батерията, няма ток. Значи от тук нататък трябва да заредите батерията нали, да има ток, защото не стартира. Батерията ставаше да е готова. Залепва си, той ще каже си тия don't touch чедъра и когато вече трябва да фибрилирате, натискате само тук. И това е. Тук от менюто трябва да може да изберете езици. Сега трябва да видите как. Може да има български, знам. Ако няма български, ще английски. Изберете на английски. Да, не знам кога я взима, значи, защото може да има китайски алабала, да не ви трябва немски. Много често на немски, защото немски производители има. Изберете опция английски, не може да няма. Защото английски смятам, че всички ще ме виждате, че е нарисувано кой къде. Ето този right, задължително тук трябва да го залепите. И на рисунка има right. И този е left, LL, електрод. Нали. Така, някои на лев тук са нарисувани зелено, те са в червено, те не са така. Значи електродите трябва, много е важно да ги позиционирате. Един е в дясно, другия е тук. Нали, да не обърка, защото ще се смени ЕКГ-то. На самите електроди са нарисувани кой къде се слага. Така, залепвате, значи този в дясно. Ето, залепихме и този вляво. Вижте, тук свети една лампичка и ето го има. Ето, вижте. И къде отиде, бе? Ето е лампичката, която свети. Тук. Трябва да вкараме електрода, нали, който ви... Той ви каза, включете... Ония кабел го мушкаме тук. Да. Това ви го каза... Чакай да спра. Така, спри малко, бе. Сега, значи, елементарно, сложихме двата електрода и го свързахме с дефибрилатора. Нали? Това нещо няма какво. Той ви сам се анализира ритъма. Той казва, сега правя кардиограма. Нали? Вие нищо не правите. И ви казва да не бутате пациента докато прави кардиограма, защото като бутате, да не може кардиограмата да не е окей. И като ви правят всички кардиограми, сега вика не мърде, не диша, нали? Не го бутате през това време. Той решава дали ще се прави дефибрилация или не. Вие нищо не решавате. Затова са автоматични. Той си прави кардиограма и решава ще се прави или няма да се прави дефибрилация. Решава, че ще се прави дефибрилация. Choque recomendado. Така, това е много важно да обърна внимание. Казва, зарежда се. Сега, вземете, ще го разгледате. Всеки дефибрилатор, всички винаги, когато се прави, има батерия. Трябва да го се вземе да го разгледате. Тези батерии са, той трябва да се види това, да не губиме, или са самозареждащи се, так контакта ги зареждате, или си маха и се слага нова батерия. Трябва да го видим той какъв е, да го видите, да го разгледате. Но вие трябва да сте сигурни, като всяка батерия, че той трябва да е зареден. Нали, значи батерията има някакъв режим, който поддържа колко време на периодично. Инструкцията му трябва да се види и да се зареди колко тая батерия държи. Няколко месеца. След това трябва пак да се презареди. Като всяка батерия, нали, за чарджибъл. Това е много важно. Не да го имате, то да няма батерия. Това е единственото обслужване на дефибрилатора, че трябва да му сте сигурни, че той винаги има заредена батерия. Той има някой, сега той не го да чака да видим някой, който имат опция, ето и той има опция за 220 ток. Така, значи има 220, зарежда се с батерия, има адаптер, зареждате му батерията. Прочетете се пак, инструкции има там, нали, колкото, батерията е много важно да бъде заредена. Когато е заредена батерията, той има индикатор, ето тук за батерията трябва да свети, къде е. Ето батери, виждате има лампичка. Свети, че батерията е заредена, иначе е йок. Няма да имате индикация, че батерията работи. Нали, значи трябва да има индикатор, че е заредена батерията. Това е много важно за батерията, да не забравите.
Сега тук ви инструктира да се пазите чисто от пациентите. Сега тук те още преиграват. Само да ви кажа защо. Защото и той така може би ще каже. Stay clear patient, пази се чисто от пациента. Тези, които са така наречените, за това ги наричаме полуавтоматични. Иначе има едни, които са супер автоматични, този бутон го няма. Тук за той, който говори, този бутон го нямат. Тя ги качваме по бърза помощ. Те обикновено не казват обаче паси се чисто пациента, а казват attention start defibrillation. Значи той докато си направи кардиограма и оценява, за да се пести време и направо казва attention start defibrillation и след 3 секунди бум, директно генерира дефибрилацията. Трябва да е опитен парамедик или лекар, като чуе attention start defibrillation, веднага да се дръпне от пациента, нали, там нещо, ако го буде, там нещо прави, защото ако го държи и него, и ще го фърли в линейката, и ще му щупи главата. Защото и той ще се самодефибрилира. За да се избегне тая работа, той ви казва тук пази се чисто от пациента, но тук още няма ток. И в следващия момент, затова имате такъв, се използва. Сега той ви казва. Така, назначете вие дефибрилацията. И натискате, тук е оранжев бутон, вашия не е оранжев, вашия някакъв си сив. Няма значение. Значи след като ви казва, ще ви кажа, сега назначете дефибрилацията, ето ви го бутона. Ти натискаш този бутон и назначаваш дефибрилацията. В този момент вие не трябва естествено да държите пациента, защото ще ви метне и вас, нали, на палубата. Натискам, бам, нали. Така, вие не изчислявате колко джаула, колко, какво, с каква сила, нищо не. Той се го прави сам. Нали, защото медицинските, които са, те се изчисляват, нали, примерно почваме с 300, 350 и така нататък. Не, това е медицински. Той е съвсем друг. Там обаче трябва да има там ЕКГ ти трябва да познаеш дали е дефибрилация и така нататък. Нали? Това, което трябва да го извърши лекар. Това са медицински, може да всички реанимации са такива. Но това е за човек, който има малко, може да речете кардиограма, до такава компетенция трябва да има. Все пак висок. Затова тук нищо не... Тук просто са и това правите. Такива ги има по всички улици, като ходите по Париж, по Монте Карло, по Лондон, по улиците, по спирките, на всеки ъгъл, нали, да може хора, летища, молове са сложени да може да се използват. Натиснахме бутона и назначихме дефибрилацията. След което, казва, че има пауза. През това време вие започвате, ако нали, не е тръгнал, почвате на ръка пак чики, докато нали, се повтори. Тая процедура се повтаря 3 пъти. Защото е възможно с първата дефибрилация да не се постигне успех. То му трябва време, зависимост колко е мощен, колко е заредена батерията, му там 30-40 секунди да се зареди наново, за да може да генерира пак. През тези 30-40 секунди продължавате на ръка CPR и вече като светне батерията там, лампичката като ви светне, че е окей, защото тя като ударите батерията, тя се изчерпва, лампичката не светви, като свети, че е заредено, значи пак е готов и повтаряме процедурата. Так, само че вече са залепили лепенките, де той нали правите се отново трета. До 3 дефибрилации се правят. Не повече. След, ако са трите неуспешни, той пак ви каза почни CPR и започвате вече на ръка до откат. Не правете повече от 3 дефибрилации. Така, това е, виждате, много лесно се работи. Ето започва CPR. Вижте ритъма, чистотата. Така, сега едно клипче, ви казах защо е важно да внимавате. Значи обдишването е най-рисковото нещо. Най-големи грешки се прави от неопитни реаниматори, които се опитват да обдишват неправилно, не са дали главата назад и вкарват въздух в стомаха и той повърне и е загинал. Нали? Или па не му стискат носа, такива неща, проблем. Затова нали, с гюдо, защото нямате, слага си един въздуховод, който е най-добре да стане, трябва много се внимава и затова казах при неопитни реаниматори, айде имаме 30 секунди, казах, да се пускат, няма много да се забавиме, може да се прави, но пак повтарям да не са водолази, защото при водолазите се смята, че нямат много въздух в белите дробове. И това ли беше? Да. Нямат много въздух в белите дробове и трябва и да го обдишате.
Но ако е на сушата, не се е давил и така нататък, те имат 4-5 минути, 3 няколко минути може да не бъдат обдишвани. Защото имат кислород в тъканта. Въпросът е, че не работи сърдечната дейност. И затова се препоръчва за такива хора и при неопитни реаниматори, па да не го и целувате, не може да го обдишате правилно, да се прави само през цялото време да се прави само сърдечен масаж. 10-15 минути, докато дойде линейката обикновено, кажи. Имам въпрос, понеже цялото време ние обяснявам как повръща умира. Ами ако някой допусне тази грешка, нали, по някакъв начин предизвика повръщане, кое е Ами не знам. Кое е най-удачното следващо действие, за да можеш по някакъв начин да го дадеш още един шанс? Бързо се обадиш на погребалната агенция. Той като е повърнал, те е повърнати материи, вече отишли от белия дроб и няма спасе. Не можеш като прани гашето ги имаше на времето, ти знаеш, волните спасители още ги има, и нали, да го гепат, нали, защото имал вода и с тът и най-накрая му забият главата в пясъка, му щупат и врата. Вода, храна, каквото е попаднало в трахеите надолу, няма излизане, не е възможно. Физиологично не може да излезе. Тоест, той с краката смях, нали, помпене някакво да дигнат краката, това са глупости, на разнообразни. Така, значи повърнали, той е заминал. Просто няма. Затова идея не трябва да се повръща. Вини Джонс, може би старите от вас го знаят, кой беше един ойлски футболист с всичко Стоичков, играех се защитник, много груб, и после стана звезда, така Холивуд, Вини Джонс. Така, сега. Гледали сте го, Вини Джонс, това е идеята, правиме, шуговито е направено. Как правиме само сърдечен масаж. Оставям ви го слушате на английски, защото така разбирате, но все пак за някой да уточня какво неща да чуете. Имаме един едър мъж, бигъс, който изпадам в сърдечен арест. Какво правим? Вини Джонстън има шкар, няма се целува с него. Сключва там пръстите, търси назад и почва сърдечен масаж. Самият той казва 4-6 см, 2 инча и половина, 4-6 см. Той тая съм всека 2 пъти в секунда. Това са, нали, 120. Туп, 2 пъти в секунда, докато дойде линейката, нали, това казва. Под ритъма на една култова песен на Bee Gees, нали, Shaky Still Alive, нали, точно тематична. Туп, нали, и 10 минути, докато дойде линейката. Имате предвид, че всяко спиране, за да го обдишвате, де-факто спирате доставката на кислород в мозъка. Така че наистина 70% от спасените са с този метод. И това са първите 1-2 минути. След това вече, ако той наистина не 2-3 минути, нищо, че Вини Джонс каза 10 минути, докато дойде линейката, той не каза колко минути, докато дойде линейката. Той в България може да не дойде никога. Но след няколко минути вече това може така да се започне от неопитния водолаз, докато се ориентира какво прави. Защото може да имате гюдел в чантата, да му турите гюдел, някой по-опитен вече да даде главата назад, нали, тогава да... Който не знае какво да прави, поне да може да разбере, че няма пулс и да тръгне да прави веднага сърдечен масаж. Вика, ела тук, помощ и по-опитен да бере кораж, вече да даде главата назад и да почне да обдишва 30 към 2. Доки, да. Кажеш опитен и неопитен. В крайна сметка... Който набере кораж. Всяка година те слушаме. Допускам, че всеки един в живота си се е тренирал върху манекена. Ама в реална ситуация... Опитна ли съм или съм опитна? Ами ако повърни твоето цял живот, трябва да се самоубия, нали? Това е проблема. Сега, това е проблема, че по-безопасното е да му правите само сърдечен масаж. Сега, ама 3-4 минути вече той... 3-4-5 минути, ако не му дадете въздух, той вече пак ще умре. Нали, ако нямаш, затова говорим, ако нямате гюдел. Затова гюдел струва 5 лева и половина. Затова е хубаво там, завираш му тогава един гюдел в устата и му осигурявате проходимост на дихателните пътища. Гюдела става много лесно. Те беше ни показвал преди няколко години, те май 2 или 3 размера. Те са 8, 4 са за възраст и взимате втория, жълтия, за всеки става. Ще ви пусна едно филмче, ако искате. Как се става лесно гюдел. Да, и го завърташ. Това е категорично осигуряване на проходимост на дихателните пътища.
и нищо не струва. Много не, че нищо, много са ефтини. Да, Това е много... Това може да се направи от неопитен човек. Да, това за пръв път да го... Това так завърташ и му го слагаш в устата. Докъде влиза? А това не е ли опасно? До... Къде до трахеята? Под... Не стига до той само повдига корена езика. Да пусна Вини Джон, защото ми е в другия филм и ще ви дам филмче за Гюдел. Не може. Тя само повдига корена на езика, тя не влиза много дълбоко. Сега второ, все пак човек, когато е без съзнание, той рефлекс за повръщане в известна степен претъпен. Аз ви казвам, слагаме Гюдел, който човек без съзнание не диша, но реално не е съвсем така. В реанимацията на някои, които са с инсулти и лежат, работят, дишат, нали, обаче са по гръб и особено с които имат Джаксонови. В Понса там, в една зона, те имат много, западат им езиците, има затруднено дишане, праскат им пак Гюдел реаниматорите и седат с тръбичка, за да са сигурни, че няма да им западне езика, защото може, деца вика и на живи хора се слага Гюдел. Докато търси, само да ви кажа, ако не сте разбрали, че Дефибрилатор? Това е трудна дума за мен, е подарък за това от Дидо. Така, слушаме. Това е безопасният вариант. My name is Vinnie Jones, and I'm going to teach you a lesson you'll never forget. There are times in life when being tough comes in handy. Say some geezer collapses in front of you. What do? We need a volunteer that ain't breathing. Колабира, какво правите? This one I made earlier. Hands only CPR, само на ръце, без удишване. First thing you do is you check him over. If he ain't responsive or he ain't breathing, or he's making noises like this, Не диша. then his heart will stop working, he's having a cardiac arrest. Кардиачен арест, спрямо му е сърцето. Call 999. 990 в Щатите, в Англия е бързата помощ, нали, 112. Hands only CPR and no kissing. You only kiss your missus on the lips. Мъжкар са, няма се целува. Lock your fingers together, knuckles up, then push down, right on the sovereign. Push down 5 or 6 centimeters. That's about 2 inches in old money. 4-6 сантиметра, Hard and fast, about 2 times a second. 2 times a second. Staying alive. Worried you'll hurt him. Better a cracked rib than him kicking the bucket. Keep this up till the ambulance arrives. So don't forget, check him over. Call 999, push hard and fast to staying alive. It works. Hands only CPR. It ain't as hard as it looks. If you want to come in handy in an emergency, why not sign Така, up for one of след our heart няколко минути с едно последно клипче, наистина действителен случай на отдавник и после ще върна за Гюдела. Около 14-15 година някъде в Щатите, тогава един междинно от Щатите започнаха да правят 30:2, но още скоростта на притискане беше по старото 60-80 бавничко. Сега го дигнахме над 100, това е, нали, от 2016 година. С две думи да видим, какво да дава да видите. Дави се момче, има 3 неща, които да видим. Първо, вижте как са му разположени пръстите. Много бързо, като го извличате от водата, пръстите са му нормални, само за няколко минути, защото е спряло сърцето, няма кислород в мозъка, и поради липса на кислород се получава този гърч, за който преди малко говорихме. Пръстите така става като гръблива птица. Спазъм на пръсти, характерен гърч. Именно поради този гърч, за който говорим, започва той е наречения геспинг, агоничното дишане. Това може да ви заблуди, че той човек диша. Защото прави така. И ти като си тук гърдиш, диша и буп, срещаш на стабилна позиция. Нали? Той не диша. Този геспинг. В случай на геспинг, де-факто не влиза, не излиза нито въздух, защото затворени епиглоти са, не влиза нито излиза въздух. Нали? И да го обдишвате келфайда. Много. Въпреки, че там 2 пъти го обдишват, нали, в общи линии. Така, значи, какво правят? Почва се 30 компресии, там 2, викат старшия лайфгард. Те наистина през няколко поста имат дефибрилатори по плажовете в Флорида. Така идва и му правят 3 дефибрилации. Не там нататък. И другото нещо, което ви виждате, значи гледаме
гърча от хипоксията. Хипоксия е ниско съдържание на кислород. Външната проява, когато да познаете един човек е хипоксия, много бързо се проявява. За секунди стават лилави устните, сини. Това се казва цианоза, от цияни, патладжан. Сини устни, много бързо посиняват устните. Затова, когато говорим, че венозата кръв е по-тъмна, по-синя, тя не е по-синя, по-тъмна от артериалната, която е богата на кислород. Тя е по-ярко червена. Значи при него имаме берега на хипоксия, който е гърча, цианозата, сини устни и прави типично агонично дишане. Правят му там първа дефибрилация. Моля? Ногти не стават сини. И те всичко, там се губи така наречен капилярен рефлекс. Сега так натискам, хоп, червено, защото има там няма капилярен рефлекс блядо. Той, нали, защото няма циркулация. Сега може да светнете 3 секунди повече. Сега, защо? Какво правиме? Това беше така наречения ния дроинг. От английски полуудаване. Дроинг удавил се. Той човек сме го спасили. Задължително кислород тук на го караме в болница. Защото дори за кратко време, 5-6 минути е бил в хипоксия мозъка, това много често води до отток на мозъка. Затова ние губим съзнание. Още първа секунда, като губим съзнание, защото има отток на мозъка. Оттам нататък отток на белия дроб, евентуално ако е гълтал и малко вода, инфекции, възпаление, значи оттоки на белия дроб се очаква. Затова в рамки на 24 часа този човек трябва да се наблюдава за евентуален най-вече отток на мозъка опасно и отток на бели дробове да изпадне в дихателна недостатъчност и евентуално също гърш-мърш нещо от мозъка трябва да следи. Кислородно дишане, наблюдение и така нататък. Кара се в болница. До 20% от случаите на така наречения дроинг, които са ги спасили ушким от плажовете, ги карат в болницата, до 20% в рамките на 24 часа пак загиват. И там вече патолозите пишат, нали, причина за смъртта не е, нали, отток на мозъка ала-бала, а причина за смърт вторично удаване. Вторично удаване. Затова е важно, нали, такъв човек, който се е давил, вие го реанимирате, давате му кислород, те вече, нали, викате бърза помощ, те си го носят в болница. Но ако сте някъде друга да не са живи, добре, не извикате бърза помощ нещо и той се отиде от тях и метне топа след 2 часа, 3 часа. Може да има, нали, отток на мозъка, така че внимавате. Това е да начне един дроинг. Сега, последна наистина, че искаш за Гюдел да види, това е наистина 30 секундно клипче. Така, само да се махне единицата. Ето, вижте сега, това са така наречените въздуховоди. 8 на брой са, 4 са за възрастни. Това е втория жълтия, втория по големина. Грабвате ги него. Иначе тук сега официално измерваме как се става, като се постави Гюдела до зъбите, така и между на венеца, тук зъбния венец и края на Гюдела, между слуховия канал и тук да има един пръст да се буше, около сантиметър. Сега, ако вземете по-голям Гюдел, той ще слезе малко по-надолу и ще се противопостави пред хранопровода, има по-голяма вероятност да му вкарате въздух в хранопровода. Това е опасно. Малък и диската не мога да го завърте под език. Дори да мерите горе до втория, той е жълтия по големина, като се почне от голям към малък, втория обикновено е подходящ. Така, вижте, има извивка. Сега взимаме го, Гюдела, и го обръщаме с конкавитета, с извивката към твърдото непце. Ето така. Нали, той така е извит. Не го набутвайте тъй, защото ще набутате езика, по-скоро ще набутате езика или ще го травмирате, ми точно обратно. Опира се едва на твърдото непце. И като го опирате на твърдото непце с извъртане на 180 градуса и се подпъхва. Де-факто корена на езика идва и тук. И той минава под езика и там се обдишва. Ето с това завъртане го завъртаме и се подпъхва под езика. Изключително лесно става. За първи път да го правите само за наистина една секунда, ще се върна наистина една секунда, за да го видите как изглежда на снимка. Как отива... Какво е това? Видео? Не видео. Презент CPR. PowerPoint. Ето Гюдел.
Така. Виждате ги как са комплектите, за това говоря жълтия, който трябваше да вземе втория. Ето, нали, като го поставите с извъртането, де-факто ето тук е езика, ето това е езика и той остава с извивката и тук отдолу си дишаме. Сега тук отгоре, разбира се, когато сложите гюдел, не може да той върви, не може да обдишвате с носта, трябва да вече се използва балон за обдишване, амбу. Нали, вече за амбу имате, тогава главата не се дава назад. Това е другото предимство, когато се сложи гюдел, че не даваме главата назад. Значи даването на главата назад си крие още на лист, до който сега не ви говорих, ама не ще ви кажа. Без съзнание, ако му дадете главата назад, може да му дочупите врата. Това е новото сложение, неприятните неща. Затова в тези случаи по-добре да се сложи гюдел. Най-безопасно. Ако имате гюдел в чантата, да не го целувате, да не, нали, не знам главата назад, не знам какво правите. Канюла и гюдел е едно и също. Да, канюла се казва гюдел. Иначе орофарингеална канюла на гюдел. Гюдел е човека, който е измислил. Човека, който е измислил тая орофарингеална канюла. Да. Или въздуховод на български. Въздуховод на гюдел. Гюдел е човека, който го е измислил. Да. Тогава обдишваме с амбу. Нали, защото дорахме предимството на амбуто какво е, че подаваме първо 21% кислород. Нали, не подаваме 15-16. Второ, за този осторъжитель, дето ви говоря тук, където го има, това е абсолютно глупост. Нали? Значи не ги използвате тук да разширявате устата. След това сега просто да видите точката за притискане, за която говорим, е синята точка. Притискаме сърцето между гръдната кост и ребрата. Помпим. По този начин надвесени над човека. Това са ците. Сега всички въздуховоди, всички амбута имат отзад накрайник, ето самбу, имат накрайник, тук не се вижда, имат накрайник, който, ето го чакай, тук исках да видя, ето го накрайник, ето е тук, има отворче, ето това нещо, има отворче, което може да се бутне притока на кислород. Задължително трябва да имате кислородна бутилка в чантата, това сме говорили, вие имате, и тръбичката от кислородната бутилка се вкарва в амбуто, тук отзад. И вече му давате 100% кислород, не 15-100, много по-ефективно. Не го целувате, а давате кислород. Не давате главата назад, само се държи маската, кислород, отваряте бутилката и така се, нали, се подава. 1-2, отново се стиска така амбуто. Антишоковата позиция гледахте. Така. Това е. Ами, стиска се амбуто 1-2, 1-2. Към нещо, нали, има удар и е също важното от водата, с ръката да държи по гръбнака, за да няма движение на врата, да няма... Ами, затова транспортирането на хора, които имат съмнение, че имат гръбначни, черето може да стават наречена спинална дъска. Твърда дъска, слага се на твърдо, за да могат да го носите. Не се мята на рамо като чувал картофи, защото ще го натисни. 2 пъти. Мерси.